аз познавам гената. Гената е съученик на брат ми. Аха. Аз познавам гената още от как съм на 10, примерно. Да. Но, нали, покрай брат ми, с негови приятели, той ме е взимал и така нататък. И вече в университета, когато с Камен направихме EP to Sooner or Later, тогава всъщност се свързах вече аз с гената извън брат ми. Ти се свърза? Еми, не помня как стана той ли... Не се е сетил той, че има някой, който пее и ще му свърши работа. Тоест? Еми, дали той през брат си да се сети за тебе. Не се е сещал така. Ага. Не знам дори дали е знае от брат ми, че аз се занимавам с музика. И покрай... Май той вече се познаваше и с Камен. Имам такъв спомен, че те се познаваха с гената от преди това. И... И да, и той ни чу и пито. И в Инстаграм някакси се свързахме, шерна ни го, изкефи се оттам. Илия... Аз помня, че Илия тогава беше черна на песен, да, и аз мисля, че тогава ти го изпратих и така. Да, беше вълнуващо доста. И оттам стана връзката.